Също Штраус беше много секси. Чак пък секси ми беше. Не, това са много тихо. Ще отвориш ли? А вие за какво? Имам час за преглед. Здравейте. Час за колко? За 13. Влизайте. Здравейте. Вярвайте. Къде на? Как се казвате? Казвам се Лора. На колко години сте? На 33. И какво ви води насам? Виждам като едно петно, което е размазано и в момента не ви виждам. Изобщо се не ме размазвате. виждате или някакъв силует? Много е размазано и виждам настрани. Настрани нямам проблем. Много ме дразни светлината. Може ли да се сложи очила? Да, разбира се. Като малка също виждах размазано, обаче сега не мога да правя нищо. Нито да работя, сега е много зле и като малка също. Аз си мислех, че е нормално да ме дразни светлината, обаче не знам. Какво има на тази? Добре ли сте? Ай, да. Малко на дегенерация. Твърде е млад. Глупост? Никога не е глупост. Питахте ли дали има някой роднина, който е болен? Баща ви е бил, нали? Баща ви е боледувал. Баща ви е имал същото, нали? Сега като се замисля... Беше преди 26 години. Баща ми се разхождаше из квартала ни, когато изведнъж бутна съседа ни по погрешка. Беше защото имаше проблеми с зрението и не го видя. Но съседът ни реши да направи немислимото. Той сложи маската си, извади си оръжието и застреля баща ми. След това той избяга и от тогава никой не го е виждал. Наследили сте го от баща си. Сложете си брадичката на поставката и си допрете челото. Какво виждате? Нищо притеснително ли е? Латисова кореална дистрофия. Автозомно доминантно заболяване, характеризиращо се с натрупване на анелоид в ровицата. Това води до загуба на централното зрение, като периферното е пощадено. Има ли лечение? Разбира се. Фототерапевтична кератектомия. Отстраняват се няколко повърхностни слоя от роговицата, което ще позволи на долния слой здрава тъкан да зарасне и това ще възстанови зрението ви. Вие как знаехте за баща ми? Откъде бяхте толкова сигурен в диагнозата ви? Познавах баща ви от дете, преди да го убият. Той още тогава имаше такива проблеми. В даден момент разбрах, че му се е родила дъщеря. Но не съм предполагал, че ще си пречете толкова. Но не бях сигурен. Мислех, че външният вид е просто съвпадение. Но съвпадения в медицината не съществуват. След операцията, желаете ли да излезем на кафе? Само в мечтите ви.